от град Луковит. Като казва не ме търсете фалшиви приятели и братовчеди. Поздрав заради секюрити, не ме търсете фалшиви приятели. Няма да ви вдигна телефона, изтрийте ми номера на ден махоли. Това е човека за 100 човека, не ме ядосвайте, не ме нервирайте. Аз съм секюрити, черния кошмар, парите, колите, жените не ме бъркат, правя си кефа на душата. Голямото сърце, с голямото сърце. Ради, къде си, брат ми, къде си? А когато няма зор, телефона си не вдигате, дори не ме търсите, но не ме познавате. Ради, ще се справя и сам, аз съм си човека с голямото сърце. И щом Бог е с мен, няма значение кой е